Окей, здравейте, момчета, момичета. Аз тук имах някои неща да оправям. Аз говорих с София преди няколко дена и всъщност на мен ми се обадиха. И изглежда хора гледат, че аз виждат по-точно, че аз съм напуснал да security компанията, за която работих, и казват: Сашо, защо не направиш следното просто? Вземи си държавната пенсия и идвай в София, или всъщност дори не в София, всъщност хората, които ми се обадиха, те живеят в Бургас. И вика, вземи си пенсията и можеш много добре да се живееш в София на тия пари. Аз абсолютно съм сигурен, че е така, но има ситуации, които аз вече говорих в миналото, и това е, че има неща, които мен ме плашат. Значи, импулсни технологии на времето, част на патента на родния ми баща, не на българския съпруг на майка ми, а на родния ми баща от Харков, беше част от българската ядрена програма. До някъде, както знам, до 1984 година, нещо от този сорт. Аз тогава дори не мислех, за какво става дума, макар че знаех, че ситуацията с изследването на баща ми, но аз никога не съм ги свързвал с неща, които са станали с мен в София след време. И всъщност последните няколко 2-3 години аз се занимавам с болестта на майка ми. Това беше едно, след това с нейната смърт. Сега през януари ще бъде 2 години и аз искам да сменя нейния документ за смъртта и да изменя просто от смърт там с различни причини, да има подозрителна смърт, нещо от този сорт. И проблемът е такъв, че много съвпадения са с Африка. В началото на 80-те български мъж работи като преподавател в Анголския университет в Луанда. Майка ми замина там като втори човек от семейството, но както сега знам вече, аз тогава не го знаех, първа година те са и намерили работа с кубинци. Кубинци, които, както се знае, Кастро е изпратил военни да се бият с Южна Африка от Ангола. Okay? Тогава аз не можах да направя никаква връзка, но всъщност, знаейки историята на майка ми и нейната работа, тя е била свързана с военно-индустриален комплекс на Съветския съюз на времето, преди да е дошла в София. И през 1961 година, когато, ако си спомня, Карибския кубинска криза между Съветския съюз и Съединените щати, когато балистическите ракети са били откарани на Куба от Съветския съюз, и майтапа е такъв, майтапа, защото аз много години не можах да направя връзка. Оказва се, actually, точно това, което казвам, много интересно е, че завода и лабораторията, дето майка ми е работила за военната промишленост на Съветския съюз на времето, това е завод, нарича се Хартрон сега, тогава не знае как се нарича, на времето от самото начало ще го наричали А-100. Това е нещо като тайно предприятие военно. Там се производили балистически ракети. И майка ми се е занимавала с така наречен елеронин, управление на тия балистически ракети. Okay? Защо говоря? Защото през 1961 година значи и 62-та кубинската криза, там са обучавани кубински специалисти. Okay? И тия кубински специалисти са обучавали в управление на балистическите ракети. Okay? 20 години по-късно
След това, когато вече живеехме в София, много години, когато аз живеех в София, и българският им мъж, и тя се замине за Ангола. И в Ангола шла война с Южна Африка, кубинци, Съветски съюз и местната армия. В същото време Ангола е била в гражданска война. Т.е. там беше пълен ужас. Така. Просто е такъв, че същите кубинци, дето са обучавали в Харков на времето, да контролират балистическите ракети, са били там. Това е първо нещо. Второ, майка ми е била там. И както казва, че през кубинската криза тя е обучавала специалисти да управляват балистически ракети на времето, съветските. Освен това, част от кубинците военни пилоти са обучавани в Харков също. Там в Харков е една от най-големите военни академии. Okay? И от времето на социализма още. Не сега също голямо, но по времето на социализма Мубарак, президент на Египет, е завършил там военно-въздушно училище. Много народ, които те са нещо, това училище е било нещо от рода на Колорадо Спрингс в Съединените щати. Всичките от бившия съветския блок са обучавали там ръководители, както тук се обучават ръководители на най-различни капиталистически страни. Тоест това беше престижно училище на времето. Както де. И част от тия хора, които са обучавали за пилоти, са били в Ангола и ще живели в същата сграда, дето нашите живееха. И да направя по-кратко. Аз мисля, че майка ми се е убили преди 2 години. Okay? Заради нейното знание от двете ситуации. Ситуация, която е била по времето на 1961 година. Тя е знала много неща. И второто, същите хора, които са били от кубинската криза, военни, са били участвали в войната в Ангола. Okay? Там се е получила една ситуация, която на времето се наложи на майка ми да бяга. Тя е излезнала от самолета в Рим и никога не могла да се върне след това. Okay? Тоест, има нещо, което тя е знала. Аз, може би, ще правя видео още отделно, но въпросът е такъв, че има нещо, докато аз това нещо не го разбера какво е, аз няма да мога да се върна в София. Макар че страшно ми се искаше. Аз, между другото, бях преди няколко месеца, бях вече решил да ходя. Аз имам роднини в момента, които са избягали от войната в Украина. И казвам, така ще ходя в Европа. Аз искам да си поговоря с съна ми. Същото, той не е в България, но той е в Западна Европа, няма да говоря къде точно. Но след това иска просто да взема влака и да отида до София. Okay? И знаете какво стана? На мен ми изчезна паспорта. А до сега не мога да си намеря паспорт. Нещо е станало, като че ли някой нарочно го направил. Аз имах тук проблеми с черни. И както аз казвам, че майка ми, ако се е убили заради нейното знание в работа в Африка. И основни програми сега, които са между Африка и Съединените щати, са всъщност от Атланта. Аз имах отравяне преди 2 години и половина, някой се опитал да ме отрави. В същото време, когато майка ми се разболя много силно и престана да може да ходи. И още нещо, което е неприятно, е това, че как на мен ми казаха, че ще направя всичко възможно да ме депортират. Аз имам американско гражданство. Сега не знам, тук Трамп казва, че като дойде, той ще взима гражданство наляво-надясно от хора, които живеят тук по 40 години, както аз живея. Но
както казвам, че импулсно оръжие, което е направено на родния ми баща, е също използвано някъде в Африка. Точно за това майка ми го знаеше много неща. И това са страшно много пари. И за последните няколко години аз се занимавам с това нещо. Но аз от София нямах никаква помощ. Може би те не искат или не могат, но въпросът е такъв, че аз винаги смятах София, България за мой втори дом. Но излезе така, че в началото на 90-те аз не може да дойда и не може да се върна, макар че аз имах познати, които могат да кажат, заповядай и живей при нас или такива неща, но аз няма да го направя. Дори между другото и сега ми предлагаха да живея там при някого. Но въпросът е такъв, че аз не мога да отида да живея в София постоянно, защото съм. Макар че съм на 62 години, вече старост, това е. Тоест много години аз едва ли имам, но ситуацията е, както казвам, такава, че първо, ако аз пътувам някъде и се премествам някъде, аз трябва да имам мое жилище. Това не е възможно в София. Парите, които Техноимпекс на времето откраднал от майка ми, това бяха $50,000. $50,000 по това време, края на 80-те, началото на 90-те, купуваш чрез Хораком, можеш да купиш 7 тристайни квартири. Тоест, това са толкова, можеш да купиш 12 Волги, 15 Лади, Нива, 10. Въпросът е така, че това бяха много пари. Къде са изчезнали тия пари, Бог знае. И българския мъж също не е получил. Той е получил нещо $1000. И след което кой знае къде тия пари отидоха. И това е, общо взето ти казах. Има нещо, което ме плаши, много силно плаши да отивам в София. Макар че ти казах, както ви казах, преди 2-3 месеца аз вече бях се навил. Защото имах две неща да правя. Имах да отида в Европа първо, след което да говоря с съна ми, след това да взема влак оттам и да отида в България. Но аз не мога да го направя. Сега загубих работата си и аз още не съм си вземал пенсията, но аз ще я взема в течение в този месец, някъде. Само, че тук няма да го взема, аз заминавам за Солт Лейк Сити и до края, до Коледа, аз ще замина за Солт Лейк Сити. Аз трябва да свършва някои неща. Трябва да взема праха на майка ми и да я развея там, дето баба ми лежи. И т.е. това е, как го кажа, това е свещенен дълг да се направи. Трябва да се освободи душата и да пътува във въздуха. Както ли е, това е. България за момента наново е затворена програма. И което е много жалко. Аз загубих много хора там. Най-неприятното е това, че има хора, които ме предадоха. Има такива хора, които ги обичаш, които мислиш, че винаги ще са с тебе, винаги и изведнъж получаваш нож в гърба. Окей, колко здраве и пламене здраве, просто ви казвам. Виждам, че сте на линия. Така че благодаря на всички и това си аз. Надявам се, че аз се възстанових българския. Аз чета последно време, гледам няколко видео през ден, докато съм безработен тук. Но все пак България остана за мен за сега е в миналото. И аз сега, като гледам на тия неща, каквито се случват около мен, едва ли аз ще имам възможност да нещо направя, ако, разбира се, няма някаква манна небесна. Аз заминавам за България. Може би казах, аз за сега имам проблеми. Аз не мога. Точно това видео аз сега ще го даунлодвам, ще направя тук, ще го сейвам, след това можеш да го погледнеш напълно. И аз точно обяснявам тук защо аз не мога да заминам за България последно време. Както да, окей, момчета, всичко познати, които са ми били приятели, които са били брагове, независимо от това, всичко най-добре и за сега лека нощ.